Ако народа счита, че други ще справят по-добре и на президентските избори вземат това решение, сказах на първия тур, защото тогава очаквах дали БСП да има кандидат, партиите да се пребориме, да мога да се преборим. Считам, че ако ние загубиме тези избори, трябва да попитаме хората наново, кой иска да ги управлява. И то трябва да стане незабавно. Сиреч, в единия случай имаме твърдо потвърден мандат, защото до година 2017 ще мине изцяло подготовката на Европейското председателство. Едни парламентарни избори с всичките разправи. А и аз съм казал, че тогава няма да пусна ГЕРБ да участва във властта. Стоим опозиция. Всеки, който така лекичко и лековато по-точно говори за предсрочни избори, да си направи сметка да как ще управлява. Ние носиме цялата отговорност, включително всеки ден, няма събота, няма неделя, няма празници, да бъдат така добри да мислят за последствията.